te convocou, então vem sentar o popô. O mano te Днеска ще покажем още един доволен клиент с вече новият му M-Killer 650 AX. Да ви обясня какво и направихме на тази касайца. Направихме Stage 1 ремап на 100 октана, тъй като момчето си е паралеля и си кара от скъпото. И имаме изкарани, тук малко сега да ви покажа от тилното, 817 Нм на 3250 оборота и 583 коня на 6250 RPM. На всичкото отгоре сложихме един хубав Lip Maxton дизайн и отгоре на това малко тъй като и направихме също така и X-Delete. Чао от нас! После ценете тези видеа, вижте с какво се занимавам. След това въртене на гуми.